Здравейте! Аз съм Еми. Аз съм Боби. И днес ще пробваме храни. Днес ще пробваме тези бомбони. Ами тези бомбони не са много хубави, затова им давам 7,5 от 10. Аз им давам 8 от 10. Днес ще пробваме тези жели блокчета. Първо ще пробваме жълтото купче. На мен ми харесва. Ще му дам 10 от 10. На мен също ми харесва, но ще му дам 9 от 10. Сега ще пробваме червеното блокче. И двете му даваме 7 от 10. Изядохме сините блокчета, но аз му давам 7 от 10. А аз му давам 8 от 10. Сега ще пробваме зелените блокчета. Аз му давам 7 от 10. Аз му давам 8 от 10. Сега ще пробваме тези бисквити. Ние им даваме 100 от 10. Довиждане! Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала!